Холи Блек, Тони Дитерлизи, виждащият камък, на моята прабаба Мелвина, която ми каза, че трябва да напиша точно такава книга, и на която аз отговорих, че това няма да стане. На Артър Ракхъм с пожелание да продължи да вдъхновява всички така, както вдъхновява мен. Скъпи читателю, през дългите години на приятелството ни с Тони ние двамата по-детински се вълнувахме от фей, духове, джуджета и всякакви фантастични същества, но не осъзнавахме колко ни сближава този интерес, нито пък предполагахме с какво може да ни сблъска той. Един ден Тони и аз, заедно с още двама или трима писатели, бяхме поканени на среща с читатели в една голяма книжарница. След края на срещата раздадохме автографи, после побъбрихме и решихме да помогнем на книжарите да подредят столовете и книгите. Свършихме бързо и вече се канехме да си тръгваме, когато един от служителите приближи към нас и каза, че имаме писмо. Попитах за кого е писмото. И Тони, и аз бяхме изненадани от отговора. И за двамата, каза книжарят. Писмото може да видите на съседната страница. Прочетохме го, после Тони се зае да разучава една страница, изпратена заедно с писмото. Беше фотокопия от стара книга. Когато го разгледа, Тони вдигна поглед и каза, че непременно трябва да видим книгата. Гласът му беше пресипнал от вълнение. Бързо написахме бележка, пъхнахме я в плика, с който пристигна писмото, и отново го дадохме на човека от книжарницата, за да го предаде на трите деца, Мелари, Джерард и Саймън Грейс. След известно време намерих пред входната врата пакет, вързан с червена панделка. Няколко дни след това звънецът иззвъня. На прага стояха Мелари, Джерард и Саймън. Поканих ги и те разказаха своята невероятна история. Трудно е да опиша какво се случи после. С Тони се озовахме в свят, за който никога не бяхме вярвали напълно, че съществува. Сега вече знаем, че феите и джуджетата, духовете и елфите, чудовищата и тролите не са само в страшните детски приказки. Ние сме заобиколени от техния невидим свят и се надяваме, че ти, скъпи читателю, също ще отвориш очи за него. Холи Блек, уважаема мисис Блек, уважаеми мистър Дитерлизи, знаем, че повечето хора не вярват в елфи и духове, но ние вярваме. Мислим, че вие също вярвате в тях. Когато прочетохме вашите книги, решихме да ви пишем. Ние тримата познаваме истински елфи и горски духове, всъщност, не само ги познаваме, а знаем много неща за тях и преживяхме много заради тях. Заедно с това писмо ви изпращаме фотокопия от страница на стара книга, която намерихме на нашия таван. Съжаляваме, че копието е лошо, но копирната машина беше повредена. Книгата, за която говорим, учи хората да разпознават фантастичните същества и да се защитават от тях. Много искаме да предложите тази книга на своя издател. Ако сте съгласни да го направите, моля напишете писмо, поставете го в този плик и го оставете в книжарницата. Ние ще намерим начин да ви изпратим книгата. Не можем да използваме обичайната поща, защото е много опасно. Издаването на книгата е важно, тъй като онова, което ни сполетя, може да се случи на всеки. Искаме хората да знаят за него, за да могат да се предпазят. С уважение. Мелари, Джерард и Саймън Грейс. Глава 1, в която изчезва една котка, но не само тя, а и други неща. Последният автобус остави Джерард Грейс в началото на неговата улица и замина. От тук Джерард се изкачваше по склона на хълма, за да стигне до разнебитената стара къща на имението Спайдър Уик. Семейството му щеше да живее в нея, докато майка му намери нещо по-добро или докато леля му Лусинда Спайдър Уик излезе от лудницата и поиска да я освободи от мрачната семейна съборетина. Дребните камъчета на алеята към къщата изглеждаха жалки на фона на златно-жълтите листа на дърветата край разкривената входна врата на имението. Джерард въздъхна тежко. Учебната година току-що бе започнала, а вече го наказаха да стои в училище след часовете. Не беше вярно, че не се опитва да се разбира с останалите деца. Напротив, опитваше се, но нищо не се получаваше. Така беше и днес, но виновен беше не той, а учителката. Докато тя говореше, той наистина рисуваше трол, но въпреки това слушаше внимателно. А дори и да не слушаше, учителката не трябваше да показва рисунката му на целия клас, защото след това децата го скъсаха от подигравки. Джерард побесня, грабна тетрадката на едно от момчетата и преди да се усети, я разкъса на парченца.
Надявал се бе, че в това училище нещата ще потръгнат, но след развода на родителите му всичко вървеше от зле на по-зле, той кипваше много лесно и правеше скандал след скандал. Джерард влезе в кухнята. Саймън, неговият брат-близнак, седеше унило до голямата стара дъбова маса, а пред него се мъдреше недокосната чиния с мляко. Когато Джерард влезе, той вдигна глава. Виждал ли си Типс? Не. Току-що се прибирам, Джерард отиде до хладилника и отпи голяма глътка ябълков сок. Беше толкова студен, че го заболя гърлото. А не я ли видя някъде навън? Попита отново Саймън. Къде ли не я търсих, но никъде я няма. Джерард поклати глава. Глупавата котка на Саймън изобщо не го интересуваше. Тя беше просто последното попълнение в менажерията на брат му, още една досадна животинка, която ще иска да бъде галена, хранена и да скача на коленете му, точно когато е най-заед. Джерард не можеше да разбере защо двамата с Саймън са толкова различни. Близнаците във филмите и книгите имаха удивителни способности, например, само с поглед се разбираха какво мисли другият. В живота обаче най-голямото им постижение за еднаквост беше да носят панталони с един и същи размер. Мислите му прекъсна сестра им Мелари, която се спусна по стълбите с гръм и трясък. Влачеше след себе си голям сак, от който стърчаха дръжките на няколко саби. «Ти си куко, Джерард!» Извика Мелари, метна сака на рамо и тръгна към задната врата. «Защо трябваше пак да се биеш? Май ти харесва да те държат в училище след часовете, а?» Добре, че този път се е разминало, без да чупиш носове. Не казвай на мама, Мел. Помоли Джерард. Мелари свира мене. Както искаш. Но и да кажа, и да не кажа, рано или късно тя ще научи. Мелари излезе. Предишният ти отбор беше с големи амбиции, но амбициите на отбора в новото училище минаваха всички граници. Мелари тренираше всяка свободна минута. Хобито й се превръщаше в мания. Качвам се в библиотеката на Артър, каза Джерард и тръгна към стълбите. Преди това ми помогни да намеря Типс, обади се Саймън. До сега чаках да се прибереш, за да я потърсим. Длъжен си. Нищо не съм длъжен. Ядоса се Джерард и затича нагоре по стълбите, като прескачаше по две стъпала наведнъж. В коридора на втория етаж той отвори вратите на шкафа за бельо и влезе в него. Зад купчините пожълтели от нафталина чершафи беше скрита вратата към тайната стая на къщата. Стаята беше сумрачна, слабо осветена от един единствен прозорец и изпълнена с застояла миризма на прах. Стените й бяха покрити с рафтове с книги, чието страници се ронеха от старост. Едната половина на стаята беше заета от голямо писалище, затрупано с купчини стари листове и стъкленици. Това беше библиотеката на прапрачичо Артър, любимото място на Джерард. Той се обърна и погледна портрета до шкафа. Чичо Артър Спайдър Уик сякаш го наблюдаваше с присвити очи, скрити зад малките кръгли стъкла на очилата. Не беше много стар, но тънките му устни бяха стиснати здраво, а той самият изглеждаше скован и скучен. Въобще не приличаше на човек, който вярва в съществуването на феи и духове. Джерард издърпа първото чекмедже в лявата част на писалището и измъкна голяма книга, завита в скъсен плат, книга за духовете. Пълен справочник на Артър Спайдър Уик за фантастичните същества, които ни заобикалят. Беше намерил книгата само преди няколко седмици, но вече мислеше за нея като за своя. През повечето време я носеше със себе си, понякога дори я слагаше под възглавницата и едва тогава заспиваше. Щеше му се да я носи и в училище, но се страхуваше, че някой може да му я вземе. Нещо в стената изшумоля. Малчо, ти ли си? Тихо попита Джерард. Никой не отговори. Никога не беше сигурен дали богъртът Малчо, домашният дух, е някъде наоколо. Джерард сложи книгата до своята последна рисунка, портрет на баща му. Никой, дори и Саймън, не знаеше, че Джерард рисува. Не беше особено добър и всъщност рисуваше ужасно, но записките в справочника за духове се придружаваха с илюстрации, за да ги води по правилата, Джерард трябваше да се научи да рисува. След днешното унижение в училище обаче, след подигравките заради рисунката на трола, той не искаше да рисува повече. Честно казано, дори му се щеше да разкъса на парченца портрета на баща си. Наоколо мирише на опасност, усеща масна кози на ухание, не зяпай като жаба глупава, пази се с повече внимание. Изръмжа дрезгав глас почти в ухото му. Джерард се обърна.
На лавицата на библиотеката, на нивото на очите му, стоеше и го гледаше мургаво човече. Ризата му беше с кукленски размери, носеше панталони, ушити от къс чорап. Човечето се държеше за двоен конец висящ отгоре, а на най-високата лавица проблясваше сребърна игла, през която конецът беше прокаран като въже на алпинист. «Какво има, Малчо? Какво не е наред?» попита Джерард. «Може да са неприятности, може да са алибали. Но каквото и да е, ти си го направи. Какво искаш да кажеш?» «Ти задържа книгата въпреки моя съвет и ще платиш страшна цена, всички ужаси, умножени по пет. Хайде, стига си ме плашил. Непрекъснато ми повтаряш това. А каква е цената на чорапа ми, който си нарязал, за да се издокараш така? Само не ми казвай, че това е стар чорап на Леля Лусинда». В очите на Малчо блесна гневна светкавица. «Не ми се присмивай, вижда ли си на гоблин Игмеш? Страх и ужас и какво е, скоро ти ще разбереш». Изсъска той. Джерард въздъхна и пристъпи към прозореца. Изобщо не искаше неприятности. Погледна навън. От тук се виждаше целият заден двор. Близо до старата барака, в която някога бяха прибирали каретите, Мелари подскачаше напред-назад и яростно размахваше шпага. По-нататък, край счупената дървена ограда, която разделяше двора от гората, вървеше Саймън. Беше вдигнал ръце, а дланите му бяха свити пред устата като фуния. Сигурно викаше глупавата си котка. Гъстата гора зад оградата се издигаше като стена и не позволяваше да се види какво има между дърветата. Далечният край на гората беше прорязан от шосе, което от тук приличаше на черна змия, криволичеща между високи треви. Малчо хвана конеца, увисна на него и се залюля към перваза на прозореца. Поиска да каже нещо, но изведнъж млъкна и се вторачи навън. Когато проговори, гласът му трепереше. «Гоблини в гората! Кошмарни и зли! Предупредих твърде късно, че връхлитат злини!» «Къде виждаш гоблини, Малчо?» «Ей там, край оградата виж! Ама че работа, ти да не спиш!» Джерард присви очи и погледна натам, на където сочеше духът. Там беше Саймън. Стоеше неподвижно, като замръзнал, и със странно изражение се взираше в тревата. После като в кошмарен сън Джерард видя как брат му започна да се отбранява. Саймън се навеждаше, извърташе, клякаше, махаше и риташе, сякаш отвръщаше на нечии удари, макар че край него нямаше никой. «Саймън!» извика Джерард и дръпна прозореца, за да го отвори, но прозорецът беше закован. Джерард заудря си умруци по стъклото. Саймън внезапно падна, продължавайки да рита с крака и да удря си умруци по своя невидим противник. Миг по-късно изчезна. «Какво стана с Саймън? Не го виждам!» изкрещя Джерард към Малчо. «Къде изчезна Саймън?» Малчо пристъпи от крак на крак. «Уф, очите ви са просто буклук. Но ако ме слушаш, ще видиш какво става тук». «Как ще видя? Със зрението ли?» Духът кимна. «Добре, но нали виждам тебе? Защо тогава не мога да видя гоблините?» «Виждате, каквото ние искаме? Каквото ние кажем, това ще ви покажем?» Започна да те наника и да подскача духът. Джерард грабна справочника и бързо разлисти страниците. Знаеше ги наизуст. Скици, акварелни илюстрации, бележките на Чичо му, изписани с нечетливи дръскулки. «Ето, това е!» възкликна той. «За това говориш, нали?» Дребосъкът скочи от перваза на прозореца върху писалището и надникна в книгата. Джерард беше отворил страницата с указания за придобиване на зрението. Погледът му бързо пробяга по редовете. «Трябва да имаш червена коса. Да си седмият син на седми син. Да се измиеш с вода, в която са се къпали фей. Това пък какво е?» Той вдигна поглед към Малчо, но дребното духче дори не го чу. То развълнувано сочеше долния край на страницата. Илюстрацията беше хубава, времето я беше пощадило, не беше изтрита и се виждаше ясно, кръгъл камък с дупка в средата. Приличаше на пръстен. «Камъкът ще ти открие онова, което крием ние», викна Малчо, скочи от писалището на пода и се понесе към вратата на шкафа за бельо. «Чакай! Нямаме време да търсим камънаци!» изкрещя Джерард след него, но не можа да го спре и хукна след него. Глава 2, в която се предприемат няколко неща, а също и тест на камъка. Малчо тичаше през ливадата, като скачаше от сянка на сянка. Явно се страхуваше от някой и внимаваше този някой да не го забележи. С гръб към мястото,
Където беше стоял Саймън, Мелари все още размахваше шпага срещу стената на старата барака за карети. Докато тренираше, слушаше музика от Уокмен. Джерард я приближи в гръб, дръпна слушалките на Уокмена и ги свали от ушите й. Мелари се извърна рязко и допря острието на шпагата в гърдите му. Какво искаш? Гоблините отвлякоха Саймън. Гоблините. Саймън. Мелари огледа ливадата. Хайде, бързо. Да не губим време. Ще съжалява, който дреме. Нервно изпи сука Малчо. От вълнение гласът му беше станал тънък като на щурец. Тръгвай, Мелари. Джерард дръпна сестра си към бараката за каретите, където вече ги чакаше малкото духче. Тръгвай, преди да хванат и нас. Саймън. Развика се Мелари. Саймън, къде си? Млъквай. Сграбчи я Джерард, издърпа я в бараката и затвори вратата. Не викай, ще те чуят. Кой ще ме чуе? Окрукори се Мелари. Гоблините. Ти добре ли си? До сега двамата не бяха влизали в бараката. Вътре миришеше на газ и мухъл. В единия ъгъл имаше стара черна карета, покрита с брезент. Бяха запазени и няколко прегради, в които много, много отдавна бяха връзвали конете. По край стените минаваха рафтове, отрупани с метални кутии и стъкленици, наполовина пълни с кафеникави и жълти течности. До едната стена бяха струпани купчини съндъци и кожени вързопи. Малчо скочи върху кутия с боя и посочи съндъците. Търсете бързо. Хайде. Да се стягаме. Дойдат ли, веднага трябва да избягаме. Да кажем, че ви вярвам, че Саймън е отвлечен от гоблини. Какво общо обаче има това с тези буклуци? Не мирясваше Мелари. Защо ще ровим в тях? Ето за това. Каза Джерард, извади книгата и тикна пръст в илюстрацията с камъка. Търсим този камък. Страхотно. Възкликна подигравателно Мелари. Веднага ще го открием в този хаос. Моля те, побързай. Не говори, а просто побързай. Помоли Джерард. В първия вързоп имаше седло, юзди, няколко гребена и разни други пособия за коне. Следващия съндък отвориха заедно, като си помагаха. Съндъкът беше пълен с стари, ръждясали сечива. После попаднаха на няколко съндъка, натъпкани с съдове, увити в мръсни кърпи и покривки. Леля Лусинда май никога нищо не е изхвърляла, измърмори Джерард. Тук има още един, изпъшка Мелари и повлече към брат си малък дървен съндък. Тя плъзна капака по прашните жлебове. Съндъкът беше наблъскан с някакви неща, увити във вестници. Тези вестници са много стари. Виж, този е от 1910 година. Прошепна Мелари. 1910. Аз даже си мислех, че тогава не е имало вестници, призна Джерард. Той разви един от намачканите пакети. В него имаше метален бинокъл. В следващия пакет намери лупа. Под стъклото и датата на вестника изглеждаше огромна. Този пък е от 1927 година. Тук има вестници от най-различно време. Джерард вдигна друга страница. Момиче се удави в празен кладенец. Ама че работа, как е възможно? Я чуй това. Мелари приглади един намачкан вестник. 1885 година. Момче изчезва безследно. По-нататък пише, че било изядено от мечка. Знаеш ли как се казва оцелелият брат на момчето? Никога няма да се сетиш. Артър Спайдър Уик. Ето го. Това е. Скоро ще ви смае. Извика в този миг Малчо. Той се беше покатерил по стената на един съндък и се спусна в него. След секунда се появи отново. Държеше някакво странно устройство, което приличаше на монокъл, но не беше монокъл. През него се гледаше само с едно око. Устройството можеше да се прикрепи за носа с подвижен клипс. За прикрепване служеха още две кожени връзки и една метална веришка. Четири метални скоби, обвити стегнато в кафява кожа, щяха да притиснат и придържат лещата, която за сега липсваше. Най-странната част на чудноватото устройство бяха няколко лупи, монтирани на сгъваеми лостчета. Малчо позволи на Джерард да вземе устройството, да го повърти в ръце и да го огледа. Едва тогава духчето извади иззад гърба си кръгъл камък с дупка в средата. Каменната леща. Ахна Джерард и протегна ръка, но Малчо отскочи назад. Никой елф няма да ви я даде, ако не получи от вас обещание за послушание. Джерард се ужаси. Какви са тия глупости? Няма никакво време за игри. И да има, и да няма, аз се пазя от измама. Този камък ще ви дам, ако...
Камъкът ни трябва, само за да намерим Саймън, прекъсна го Джерард. След това веднага ще ти го върнем. Малчо го изгледа иронично, не каза нищо, изви очи нагоре и започна да разглежда тавана. Обещавам ти, че няма да го давам на никой друг, освен на Мелари. И на Саймън, разбира се. Хайде, дай го. Та нали ти ни предложи да го търсим? Човекът рядко действа честно, обещанията си нарушава лесно. Изсъска духът. Джерард стисна устни. Задави го чувство на безсилие, после го обзе неудържим гняв. Той сви юмруци. Дай камъка. Малчо не каза нищо. Дай ми камъка. Джерард, успокой се. Намеси се, Мелари. Но Джерард не я чу. Пред очите му причерня, ушите му писнаха и той сграбчи Малчо. Дребният дух започна да се гърчи в ръцете му. Превърна се в гущер, после в плъх, който ухапа Джерард, след това се преобрази в мокра хлъзгава змиорка и се опита да се изхлузи. Джерард обаче беше по-силен и успя да задържи змиорката. Камъкът се плъзна и се търкулна на земята. Джерард го настъпи с крак, грабна го и едва тогава пусна Малчо. Дребосъкът мигом изчезна. Може би не трябваше да постъпваш така с него. Обади се, Мелари. Не ми пука. Джерард засмука ухапания си пръст. Трябва да намерим Саймън. Това нещо действа ли? Сега ще видим. Джерард вдигна камъка, нагласи го на окото си и погледна през прозореца. Глава 3, в която Мелари най-после използва своята шпага за нещо полезно. През дупчицата в средата на камъка Джерард видя гоблините. Бяха 5. Имаха глави на жаби, а очите им бяха мъртвешко бели, без зеници. Отстрани на главите им стърчаха уши, които приличаха на котешки, но без косми. Зъбите на гоблините бяха всъщност парчета стъкла и остри назъбени камъни. Зелените издути тела на 5-те чудовища се носеха бързо през ливадата. Единият гоблин влачеше мръсна, лекьосана торба, а другите душеха въздуха като кучета. След малко всички се насочиха към бараката за каретите. Джерард отстъпи толкова бързо от прозореца, че щеше да се спъне в голяма стара кофа. Идват право към нас. Прошепна той. Мелари стисна още по-силно дръжката на шпагата. Кокълчетата на пръстите й побеляха. А Саймън? С тях ли е? Не го виждам. Тя се надигна леко и надникна навън. Не виждам нищо. Джерард стисна камъка в дланта си и се приведе още по-ниско. Гоблините отвън приближаваха. Той съвсем ясно чуваше как грухтят и душат, но не посмя да погледне отново през отвора на камъка. Внезапно голяма буца пръст се разби в стената до прозореца. Идват. Прошепна той и напъха с правочника в ученическата си раница, но не му остана време да я закопчае. Идват ли? Възкликна Мелари. Не идват, а са тук. По стената отвън се чу дращене на ногти, а изпод черчеветата на прозореца захвърчаха трещици. Стомахът на Джерард се сви на топка. Не можеше да помръдне от ужас. Не можем да стоим така. Трябва да направим нещо. Зашепна той. Трябва да изтичаме до къщата, каза Мелари, също шепнешком. Няма да можем, поклати глава Джерард. Спомни си за острите зъби и ногти на гоблините. Ще трябва да можем. Тия чудовища ще откъртят още няколко дъски и са вътре. Джерард кимна колебливо, но после решително тръсна глава и се подготви да се изправи. Като въртеше неумело камъка между пръстите си, той се опита да го нагласи в чудатия монокъл и да го прикрепи към главата си. Клипсът стисна носа му като щипка. Ще тръгнем по мой знак, нареди Мелари. Внимание! 1, 2, 3, сега! Тя отвори вратата и двамата хукнаха към къщата. Гоблините се втурнаха след тях. Нечи остри ногти сграбчиха Джерард. Той се отскубна и продължи да тича. Мелари беше по-бърза от него. Тя почти стигна къщата, когато един от гоблините докопа якето на Джерард и го дръпна силно. Джерард се просна по корем в тревата. Камъкът изхвърча от монокъла. Той заби пръсти в земята и се опита да се задържи, но някой го дръпна и го повлече назад. Момчето почувства как някой задърпа ученическата му раница и изпищя. Мелари се обърна, спря, после хукна назад към него. Все още държеше шпагата, но не виждаше гоблините и не знаеше с какво си има работа и какво да прави. Мелари, връщай се! Бягай! Изкрещя Джерард. Някой от гоблините сигурно беше минал край него и се беше докопал до Мелари, защото видя как ръката на сестра му подскочи неестествено и тя извика.
По кожата й се появиха алени ивици, а веднага след това невидима лапа изтръгна слушалките на Локмена. Мелари се извърна и размаха шпагата, нанасяйки свирепи удари във въздуха. Като че ли не успя да засегне никого. Тя се завъртя в кръг, но отново нищо. Джерард ритна силно с десния си крак и улучи нещо твърдо. Усети как желязната хватка около краката му се отпусна и бързо запълзя напред, изтръгвайки раницата от гоблините. Съдържанието й се разпиля и Джерард едва успя да грабне справочника. Той трескаво опипа тревата около себе си, намери камъка и бързо допълзя до Мелари. Успя да нагласи камъка пред окото си и погледна през него. 6 часа. Извика Джерард, за да покаже посоката на сестра си. Тя се завъртя, нанесе страхотен удар в посока 6 часа и засегна ухото на един от гоблините, който зави от болка. Джерард успя да се изправи на крака и опря гръб в гърба на Мелари. Удряй по-ниско. Те са ниски. Извика той. 5-те гоблина ги заобиколиха. Този отдясно се хвърли в атака. 3 часа. Изкрещя Джерард. С един удар на шпагата Мелари просна гоблина на земята. 10 часа. 9 часа. 7 часа. Всички гоблини едновременно се втурнаха към тях. Мелари едва ли щеше да се справи. Джерард вдигна справочника и с всички сили го запокити към най-близкия гоблин. Дан. Книгата цапардоса гоблина, той залитна назад и се просна на земята. С няколко силни удара на шпагата си Мелари събори още 2 гоблина. Сега те свиваха примката на своя кръг много по-предпазливо и ядно скърцаха с зловещите си остри зъби. Изведнъж прозвуча странен призив, нещо средно между лай и свирене. Един по един гоблините започнаха да се оттеглят към гората. Джерард се срина на тревата. Кръкът го болеше, не му достигаше въздух. Отидоха си, изпъхтя той и подаде камъка на Мелари. Погледни. Мелари се стовари до него и вдигна камъка към очите си. Нищо не виждам, но това не значи, че вече ги няма. Преди малко също не виждах нищо, а те бяха тук. Те могат да се върнат всеки миг. Джерард се извърна и извади справочника. Прелисти бързо страниците му, намери каквото търсеше и го подаде на Мелари. Прочети това. Гоблините обикалят на по-малки или по-големи групи. Те скитат из гори и поля, правят злини и създават големи неприятности. Лицето на Мелари ставаше все по-мрачно. Необяснимото изчезване на котки и кучета е сигурен знак, че в района са се появили гоблини. Типс. Възкликна Джерард и изтръпна. Типс, котката на Саймън. Мелари продължи да чете. Гоблините се раждат без зъби, затова си намират различни заместители, жило от животни, остри камъни, парчета стъкло. Джерард я прекъсна. Остави сега тези описания. Не пише ли как да бъдат спрени? Или пък къде може да се отвели Саймън? Без да вдигне поглед от книгата, Мелари поклати глава и продължи да разлиства страниците. Джерард се опита да не мисли какво могат да сторят гоблините на Саймън. Беше му отясно по-ясно какво правят с кучетата и котките, но не му се щеше дори да си помисли, че брат му може да бъде. Че може да е изяден. Погледът му попадна върху илюстрацията с ужасните зъби и той отново потръпна. Не, разбира се, това не можеше да се случи. Мелари пое дълбоко въздух и посочи илюстрацията. Скоро ще се мръкне, а с такива очи те сигурно виждат по-добре от нас в тъмното. Изводът на сестра му беше много важен. Джерард си каза, че трябва да впише наблюдението и в справочника, но това щеше да стане, след като намерят Саймън. Той свали монокъла и се опита да закрепи камъка в него, но рамките бяха доста хлабави, за да го задържат. Уф, не става. Изпъшка Джерард. Ще трябва да го застопориш по-здраво. Нямаш ли отвертка или нещо подобно? Джерард извади джобното си ножче. То беше с отвертка, малко ножче, ножички, пиличка и държател гнездо, в който някога бе имало клечка за зъби. Момчето внимателно завинти рамките и здраво закрепи камъка на мястото му. Браво! Похвали го Мелари. Дай сега да вържа това чудо на главата ти. Тя нагласи кожените връзки и ги върза здраво. Джерард трябваше да примижава, за да вижда както трябва, но камъкът вече беше много по-стабилен. Вземи и това, Мелари му подаде една сабя. Беше тренировъчна, върхът и не беше остър и той не знаеше дали ще му свърши работа. Все пак, друго беше да се чувства въоръжен.
Джерард напъха с правочника в раницата, провери още веднъж връзките на монокъла и като държеше сабята пред себе си, започна да се спуска по склона на хълма към притъмняващата гора. Трябваше час по-скоро да намерят Саймън. Глава четвърта, в която Джерард и Мелъри откриват много неща, но не и онова, което търсят. Когато навлязоха сред дърветата, Джерард усети лек хлад. Въздухът тук беше различен, наситен с миризмата на растения и влажна земя. Цареше зловещ полумрак. Двамата с Мелъри си пробиваха път сред плетеници от мудливи хръсталаци и високи дървета склони, натежали от паразитните стъбла и големите кълба на имела. Над главите им грачеше някаква птица. Крещеше остро, тревожно, сякаш предупреждаваше някого, че в гората влизат неприятели. Будливи клонки ги удряха безмилостно през лицата. Земята под краката им беше влажна и хлъзгава, покрита с мъх. В далечината румонеше вода. Чу се свистене. Бърза кафява сянка прелетя между дърветата и на най-ниския клон на отсрещното дърво кацна бухал. Бухалът изви глава към тях, после заби клюн в мишлето, което държеше между ноктите си. Мелъри си проби път през голяма туфа будливи хръсталаци и Джерард я последва. По косата и дрехите му се полепиха безброй будливи топчици. След малко заобиколиха гниещия ствол на паднало дърво, което гъмжеше от големи черни мравки. Ето от тук. Мелъри кимна към един счупен клон и посочи изпомачканите стъбла на група папрати. Минали са от тук. Следата от изпочупени клони и смачкани трави скоро ги изведе до буен поток. Гората беше станала по-гъста и по-тъмна, огласяха я зловещи таинствени звуци. Внезапно ги връхлетя рояк комари. Насекомите засвириха в ушите им, повъртяха се, нахапаха ги, после отлетяха към другия бряг на потока. Е, какво ще правим сега? Попита Мелъри. Виждаш ли нещо? Джерард се взря през камъка и поклати глава. Не, няма никой. Предлагам да вървим край потока. Рано или късно следата ще се появи отново. Двамата тръгнаха по брега през гъстата гора. Мелъри, спри! Прошепна внезапно Джерард и се взря в един огромен дъб. Наклоните му бяха накацали малки зелени и кафяви същества. Крилата им приличаха на листа, но лицата им бяха като на хора. Вместо коса на главите им растяха трави и цветя. Какво има? Мелъри вдигна шпагата си и отстъпи две крачки назад. Струва ми се, че виждам елфи. Не знам какво виждаш, но си се облещил като глупак. Изплаши ме. Те са просто. Невероятни са. На Джерард му беше трудно да обясни на сестра си. Едно от малките същества литна към него, той протегна длан и с почуда видя как съществото каца на пръста му. Малката горска фаличка примигна и го загледа с черните си очи, а крачетата й загаделичкаха дланта му. Джерард, какво правиш? Дръпна го нетърпеливо Мелъри. От звука на гласа и фаличката подскочи, излетя, направи няколко кръга във въздуха и изчезна сред листака над главите им. Слънчевите петна, които просветваха тук-там между дърветата, придобиха оранжев оттенък. В далечината потокът се разширяваше и минаваше под развалините на стар каменен мост. Когато доближиха моста, Джерард усети как кожата му настръхва, макар че наоколо нямаше и следа от гоблини. Тук потокът ставаше много широк, повече от 7-8 метра. Водата по средата беше по-тъмна, сигурно защото там бе много дълбоко. Внезапно прозвуча далечен писък, сякаш някой стържеше метал в друг метал. Мелъри спря, погледна към отсрещния бряг на потока и се ослуша. Чу ли това? Мислиш ли, че може да е Саймън? Попита Джерард. Надяваше се да не е. Не звучеше като писък на човек. Не знам, ослуша се отново Мелъри. Но каквото и да е, знам, че е свързано с гоблините. Да тръгваме. И тя пое в посоката на звука. Не влизай във водата, Мелъри. Опита се да я спре Джерард. Дълбоко е. Не ставай, бебе. Сопна се Мелъри и нагази в потока. Направи две големи крачки и след това внезапно потъна, сякаш бе скочила от ръба на висока скала. Тъмнозелената вода се затвори над главата й. Джерард се втурна напред. Хвърли сабята на брега и започна да претърсва ледено студената вода. Малко след това сестра му успя да изскочи на повърхността. Улови се за ръката му, като плюеше и кашляше. Джерард започна да я тегли към брега. Беше изминал половината разстояние, когато зад гърба им водата заклокочи и започна да се надига. Първо се появи нещо като хълм, покрит с мъхове.
След това щръкна глава, тъмнозелена, като гнили водорасли, с малки черни очи, с изкривен възлест нос, който приличаше на коренище. От устата на страшилището стърчаха изпочупени гнили зъби. То протегна ръка към тях, пръстите му бяха криви, дълги, с черни ногти, покрити с лигава слуз. Джерард усети ужасната смрад от дъното на дълбокия вир, воня на гниещи листа и стара, много стара мазнатиня. Той изпищя. Мозъкът му спря да работи. Вцепени се от ужас, не можеше даже да помръдне. Мелари успя да се измъкне сама до брега и погледна назад. «Какво има? Какво виждаш? Нещо страшно ли?» попита тя. Гласът изтресна Джерард. Той излезе от вцепенението си и вдървено направи няколко крачки, като влачеше и Мелари. «Трол!» изхриптя той. «Бягай!» Чудовището се хвърли към тях. Дългите му пръсти задраскаха през тревата съвсем близо до мястото, където стояха Джерард и Мелари, после изрева дрезгаво и спря. Джерард се огледа, но не можа да разбере какво се е случило. Тролът пак тръгна към тях, но отскочи, когато един от дългите му пръсти попадна в лъч слънчева светлина. Залюля се и изрева. Слънцето. Сети се Джерард. Слънцето изгаря кожата му. След малко слънцето ще залезе. Няма време, да бягаме. Поткани го Мелари. Чакайте. Прошепна чудовището. Гласът му беше тих. Жълтите му очи ги гледаха втренчено. Върнете се. И имам нещо за вас. И тролът протегна към тях ръка с затворена длан, сякаш наистина стискаше нещо в нея. Хайде, Джерард. Да вървим. Помоли отново Мелари. С кого говориш? Не виждам никого. Вижда ли си брат ми? Извика Джерард на трола. Може би... Чух нещо преди известно време. Някой пищеше, ала беше светло, много светло, за да погледна. Сигурно Саймън е пищял. Накъде тръгнаха? Главата се люшна към останките на моста, след това отново се обърна към Джерард. Ела по-близо и ще ти кажа. Джерард отстъпи назад. В никакъв случай. Ела поне да си вземеш сабята. Посочи тролът. Сабята лежеше на брега, където я бе хвърлил Джерард. Той погледна към сестра си. Тя също беше без сабя. Сигурно я беше изпуснала на дъното на дълбокия вир. Мелари пристъпи напред. Трябва да вземем сабята. Това е единственото ни оръжие. Елате я вземете. Ако искате, аз ще затворя очи, за да не се страхувате. И тролът закри очи с огромната си ръка. Мелари хвърли поглед към сабята, която лежеше в кълта. Джерард видя как очите й се изпълниха с решителност и изтръпна. Сестра му май наистина мислеше да вземе сабята. Спри! Изсъска Джерард. Ти дори не виждаш с кого си имаш работа. Да вървим. Но сабята. Джерард свали монокъла и го вдигна към очите й. Мелари пребледня, когато видя огромния трол. Той надничаше между закривените си пръсти, с които се предпазваше от слънцето и ядебнеше с злите си очи. Само няколко петна слънчева светлина все още го задържаха във водата, но и те бързо потъмняваха. Да вървим. Обърна се Мелари към брат си. Не. Извика тролът. Върни се. Даже ще се обърна. Ще броя я до 10. Давам ти шанс. Върни се. Звезда, звезда, звезда. Джерард и Мелари затичаха през гората и спряха, едва когато намериха малка полянка, огряна от лъчите на слънцето. Облегнаха се на дебелия ствол на стар дъб и си поеха дъх. Мелари трепереше. Джерард не знаеше дали трепери, защото е мокра, или трепери заради трола. Той свали якето си и го подаде. Свършено е с нас, каза Мелари, като тракаше с зъби. Ние сме с голи ръце. Нямаме никакво оръжие. Знаем поне, че гоблините не са могли да преминат потока, успокоя Джерард, докато се мъчеше отново да закрепи монокъла. Тролът със сигурност щеше да ги хване. Но звукът идваше от другата страна на потока. Извика отчаяно Мелари и така изрита едно дърво, че обели кора от ствола му. Изведнъж Джерард усети миризма на изгоряло. Беше едва доловима, но му напомни миризмата на опърлена коса. Мирише ли ти на нещо? Попита той. Да, миризмата идва от онази посока. Двамата се втурнаха през храстите, без да обръщат внимание на клоните и трънаците. От дръскотините по лицата им потече кръв, ръкавът на Мелари се закачи за един клон, платът се раздра. Виж това.
рязко спря Мелари, наведе се и вдигна една кафява обувка. На Саймън е. Ах, на Джерард. И без да ми казваш, виждам, че е на Саймън. Изсъска Мелари и обърна обувката, за да разгледа подметката. Нямаше никакви следи, нищо особено, с изключение на кълта. Нали не мислиш, че Саймън е? Джерард не можеше да довърши изречението. Не, не мисля. Отсече Мелари и мушна обувката в джоба на своя суичър. Джерард кимна неуверено. Всъщност се остави да бъде убеден, че Саймън е добре. Дърветата пред тях станаха по-редки и след малко двамата излязоха на шосето. Черната асфалтова лента се виеше към хоризонта. Зад него слънцето залязваше в пурпурно-червени и оранжеви пламъци, а в далечината край една отбивка на пътя група гоблини се бяха скупчили по край голям огън. Глава 5, в която става ясно каква е съдбата на изчезналата котка Типс. Като се прикриваха зад стволовете и притичваха от дърво на дърво, Джерард и Мелари приближиха огъня на гоблините. По земята наоколо се търкаляха стъкла и раздробени кости, а високо сред клоните на дърветата висяха кафези. Едни бяха изплетени от клони на бодливи храсти, други – от усукани стари найлонови торби, трети бяха сковани криволяво от летви и от какви ли не буклуци. Смачкани консервни кутии висяха от клоните, вятърът ги полюшваше, удряше ги една в друга и те прозвънваха зловещо. Около огъня седяха 10 гоблина, а в пламъците се печеше на шиш едно почерняло тяло, което твърде много приличаше на котка. От време на време някой от гоблините ставаше, надвесваше се над шиша, близваше препеченото, за да го опита, завърташе шиша, обръщаше котката и излайваше високо. След него започваха да скимтят, да лаят и да вият и останалите гоблини. Двама от тях започнаха да пеят. Като чу песента им, Джерард се разтрепери. Фигироче, фигируче. Грабвай котка, грабвай куче. Одери ги, изпечи ги. И на шиша завърти ги. Фигироче, фигируче. По шосето, сякаш в друг свят, профучаваха коли. Кой знае, може би точно в този момент и майка му прелита в колата си край тях, помисли си Джерард. Колко са? Тихо попита Мелари и взе един голям клон. 10, отвърна Джерард. Не виждам обаче Саймън. Трябва да е в някой от онези кафези. Сигурен ли си? Мелари се втренчи в групата на гоблините. Я ми дай този камък, с който гледаш. Не сега. Прошепна Джерард. Бавно и предпазливо двамата започнаха да се промъкват между дърветата с кафезите. Търсеха голям кафез, в който гоблините може би бяха затворили Саймън. Пред тях някой изпищя, пронизително и високо. Мелари и Саймън залегнаха и запълзяха към края на гората. Край пътя, зад бивака на гоблините, лежеше необикновено животно с глава на орел и тяло на лъв. Беше едро, по-голямо от лек автомобил, но се беше свило на кълбо. Хълбукът му беше облян в кръв. Какво виждаш? Попита нетърпеливо Мелари. Грифин. Прошепна Джерард. Ранен е. Какво е това, грифин? Нещо като птица, като... Всъщност няма значение, просто стой далече от него. Мелари се отдръпна навътре в гората. Виж тези кафези. Мисля, че трябва да ги огледаме по-внимателно. Джерард погледна нагоре. Някои от по-високите кафези бяха доста големи. Стори му се, че в един я вижда човешка фигура. Саймън. Ще се кача на дървото, реши той. Добре, съгласи се Мелари, но по-бързо. Не се бави, моля те. Джерард напъха крака си в една малка вдлъбнатина в ствола на дървото, после се вдигна на мускули до първото разклонение. Изкатери се още по-високо и започна да пълзи по клона, на който бяха окачени малките кафези. Беше преценил, че ако се изправи на този клон, ще може да надникне в окачените по-нависоко кафези. Докато напредваше поклона, Джерард не можа да се въздържи и погледна надолу. В по-низките кафези бяха затворени катерички, котки и птици. Някои яростно драскаха с ногти или гризяха пръчките на своя затвор, други изобщо не мърдаха. В няколко клетки се търкаляха само кости. Тези клетки бяха настлани с листа, които подозрително приличаха на отровен брашлян. Хей, сладурчета! Насам! Този глас така изненада Джерард, че той почти изпусна клона, за който се държеше. Гласът идваше от една от големите клетки. Кой си ти? Прошепна Джерард. Хокскуил. Защо не вземеш да ми отвориш вратата? Джерард приближи и видя Хокскуил. Имаше лице на гоблин, но беше с зелени котешки очи.
Носеше дрехи, а зъбите му не бяха нито стъклени, нито метални, по-скоро приличаха на бебешки зъби. Може да изгниеш в тази клетка, но няма да те пусна. Нямам никакво намерение да ти отварям. Отвърна Джерард. Не ме ядосвай, глупако. Ако се развикам, тези приятели веднага ще дотичат и ще те направят на кайма. Хващам се на бас, че ти постоянно крещиш и те не обръщат никакво внимание на нито една твоя думица. Хей, погледнете! Провикна се Хокскоил. Джерард сграбчи ръба на клетката и я дръпна към себе си. Хокскоил млъкна. Гоблините под тях се блъскаха, късаха и лапаха мръвки от изпечената котка, без да подозират, че над главите им Хокскоил изнудва Джерард да го освободи. Шът, тихо! Успокой се! Прошепна Джерард. Добре, но ме пусни. Настояваше гоблинът. Първо трябва да намеря брат си. Ще те пусна, когато ми кажеш къде е. Подъл кретен. Това няма да стане. Няма да си отворя устата. Смятай, че съм ням. Пусни ме, защото започвам да викам. Джерард. Гласът на Саймън долетя от една клетка, окачена на клона малко по-нататък. Аз съм тук. Тук съм. Ето ме. Насам. Саймън. Идвам. Джерард светкавично се обърна по посока на гласа. Отваряй тази врата или ще викам. Заплаши отново гоблинът. Джерард се ядоса. Няма да викаш. Ако викаш, те ще ме хванат и няма да има кой да те пусне. Първо ще освободя брат си, после ще се върна за тебе. Гоблинът млъкна и Джерард с облегчение запълзя към Саймън. Саймън беше натикан в клетка, доста малка за неговия ръст. Коленете му опираха в брадичката, а пръстите на краката му стърчаха извън клетката, кожата му беше изранена от раните, от които беше изплетена. Добре ли си? Всичко ще е наред. Джерард извади джобното си нощче и разсече дивите лози, преплетени около пръчките на клетката. Добре съм. Гласът на Саймън трепереше, макар и едва доловимо. Джерард искаше да го попита дали е намерил Типс, но се страхуваше от отговора. Съжалявам. Каза искрено той. Трябваше да ти помогна да потърсиш котката. Няма нищо, отвърна Саймън, докато се промъкваше през тесния отвор, който Джерард успя да направи. Трябва обаче да ти кажа, че... Тъпаци! Простаци! Ей, момче, престани да плямпаш! Измъкни ме от тук! Закрещя гоблинът. Да вървим, обещах му да го освободя, подкани Джерард брат си. Саймън запълзя след него поклона към клетката на Хокскоил и попита. Кой е този? Кой е затворен в тази клетка? Някакъв гоблин. Гоблин ли? Ахна Саймън. И ти искаш да го пуснеш? Да не си полудял? Вие какво се помайвате бе? Тиквеници? Какво още искате? Ако искате, ще ви обещая да ви плюя в очите, предложи Хокскоил. Страхотно. Потръпна Саймън от отвращение. Благодаря, няма нужда. Тикви, тутманици, това ще ви даде зрението. Ето. Хокскоил извади от джоба си мръсна кърпа и се изплю върху нея. Така, сега разтъркайте плюнката по очите си. Джерард се поколеба. Можеше ли да има доверие на гоблин? Той се замисли. Все пак, ако Хокскоил му стори нещо лошо, ще си остане завинаги в клетката. Саймън никога няма да освободи гоблин. Хокскоил знаеше това и май не го мамеше. Джерард свали камъка и разтърка очите си с мръсния парцал. Засмъдя го. Ама че гадост. Потръпна отново Саймън. Гнусна гнусотия. Джерард премигна и погледна към гоблините край огъня. Виждаше ги, макар че беше без камъка. Саймън, това нещо действа. Саймън погледна с недоверие парцала, но все пак разтри очи с плюнката на гоблина. А сега ме пуснете. Изписка Хокскоил. Сключихме сделка и аз изпълних, каквото обещах. Ваш ред е да изпълните вашето обещание. Първо ще ни кажеш защо си тук и тогава ще те пусна, заяви Джерард. Вярно, гоблинът им даде кърпата, но това можеше да е някакъв номер. Пъзлю. Изсъска презрително Хокскоил. Страхливец. Тук съм, защото пуснах една от котките. Аз обичам котките, но не само защото са вкусни. А че са вкусни, вкусни са, това си е самата истина. Но те имат едни такива очи. Страхотни очи, които ужасно приличат на моите. Да не говорим, че котката, дето я пуснах, беше слаба като щека. По нея нямаше грам месо. И толкова сладко скимтеше.
Гоблинът загледа унесено, после изведнъж се стресна и погледна Джерард. Тук съм заради тая котка. Е, стига сте го усуквали. Пускайте ме. Ами забите ти. Да не би да ядеш бебета? Попита Джерард, защото историята, която гоблинът разказа, не му се стори особено убедителна. Какво е това? Разпит ли? Настръхна Хокскую. Започвам да викам. Вече те пускам, успокои го Джерард и започна да разсича заплетените възли, в които беше омотана клетката. Но преди това искам да ми кажеш откъде имаш тези зъби. Нали знаеш, че когато им падне млечен зъб, децата го оставят под възглавницата. И ти крадеш млечните зъби на децата. Ти не си ли чувал приказката, че през нощта идва зъбната фея и взема изпод възглавницата на децата млечните им зъби? Как мислиш, тя ли ги взима или такива като мен? Известно време Джерард се чудеше какво да каже, но накрая нищо не каза. Той разсичаше последния възел, когато грифинът започна да пищи пронизително. Около него стягаха обръч 4 гоблина, които носеха заострени колове. Раненото животно едва се надигаше, но когато гоблините приближиха, то се озъби и се опита да им нанесе удар. Острата като ножица човка се затвори около ръката на единия гоблин и почти я откъсна. Раненият гоблин заскимтя, а през това време друг заби кола в гърба на грифина. Останалите нададоха победоносен вик. Но какво правят те? Прошепна Джерард. А ти какво мислиш, че правят? Отвърна Хокскую. Чакат го да умре. Те го убиват, обади се Саймън с прегръкнал глас. Докато гледаше ужасния спектакъл, очите му станаха огромни. Едва сега Джерард си даде сметка, че брат му вижда всичко това, всички тези същества, за пръв път. Саймън изведнъж сграбчи листа и клонки от дървото, на което седяха и ги запокити по гоблините. Саймън, спри! Извика Джерард. Оставете го на мира, нищожества гадни! Крещеше Саймън. Оставете го на мира! Всички гоблини вдигнаха глави към тях. В тъмнината млечно-белите им очи изглеждаха призрачни. Глава 6, в която Джерард е принуден да направи труден избор. Пускайте ме! Изкрещя Хокскую. Джерард излезе от вцепенението и бързо разсече последния възел. Хокскуил започна да танцува върху клона, без да му пука за гоблините, които с злобен вой свиваха обръча около дървото. Джерард се огледа за някакво оръжие, но нямаше нищо друго освен джобното ножче. Саймън започна да чупи още клони, а Хокскуил бягаше, подскачайки от дърво на дърво като маймуна. Джерард и брат му бяха попаднали в капан, изоставени на волята на съдбата. Слезеха ли долу, гоблините щяха да се нахвърлят и да ги разкъсат. Освен това някъде долу, в мрака, Мелари беше сама и безпомощна, все едно че беше сляпа. Единствената й защита беше червеният цвят на суичера. Какво ще стане с животните в клетките? Попита Саймън. Нямаме никакво време за тях. Хей, посерковци! Изкрещя от някъде Хокскую. Джерард се обърна по посока на гласа, но Хокскую не викаше на тях. Той танцуваше около огъня и тъпчеше в устата си голямо парче от печената котка. Глупаци, тъпаци, грозници, тиквеници, кретени, изроди. Крещеше гоблинът, после вдигна крак и се изпика в огъня, от който се издигнаха зелени пламъци. Гоблините зарязаха дървото с Саймън и Джерард и тръгнаха към Хокскую. Слизай! Викна Джерард на брат си. Веднага. Саймън започна да се спуска възможно най-бързо и когато се озова достатъчно ниско, скочи. Приземи се с глухо тупване, а до него се изтърколи Джерард. Мелари се спусна да ги прегърне, без да пуска пръчката, която държеше. Чух, че гоблините приближават, но не мога да видя нищо, оплака се тя. Вземи това, подаде и камъка Джерард. Не, не, той ти трябва, отказа Мелари. Вземи го веднага. Кипна Джерард. Изненадващо бе, но опърничавата Мелари се подчини и безмълвно върза монокъла с камъка на главата си. След това бръкна в джоба на суичера, извади обувката и я подаде на Саймън. Тръгнаха през гората, но Джерард постоянно се обръщаше назад. Видя, че гоблините обграждат Хокскую така, както преди малко бяха обградили грифина. Не можеха да го изоставят в лапите им. Хей! Извика му Джерард. Тук, насам. Гоблините се обърнаха и като видяха трите деца, тръгнаха към тях. Джерард, Мелари и Саймън побягнаха. Да не си полудял. Изкрещя Мелари. Той ни помагаше.
извика в отговор Джерард. Не беше сигурен дали сестра му го разбра, защото се задъхваше и думите му едва се чуваха. «Къде отиваме?» изпъхтя Саймън. «Към потока», отвърна Джерард. Той мислеше бързо, по-бързо от всякога досега. Тролът беше единственият шанс за спасение. Джерард беше сигурен, че за него не е никакъв проблем да спре 10 гоблина. Не беше сигурен обаче дали те самите ще успеят да избегнат ужасните му ногти. «Не можем да минем през потока», възпротиви се Мелари. Джерард не й обърна внимание. Ако успееха да прескочат потока, щяха да се спасят, гоблините все още бяха доста далече зад тях, нямаше да видят какво ги чака и щяха да връхлетят право в ногтите на трола. Наближаваха. Джерард мерна потока пред себе си, но разрушеният мост все още беше далеч. Точно тогава видя нещо, което смрази кръвта му. Тролът беше излязъл от водата и стоеше на брега. Очите и зъбите му блестяха на лунната светлина. Какъв късмет! Проточи тролът и протегна дългите си ръце към децата. Спри! Почакай! Извика умолително Джерард. Чудовищното същество пристъпи към тях. Зловеща усмивка откри кривите му гнили зъби. Ясно, нямаше намерение нито да спре, нито да чака. Почакай, повтори Джерард. Не чуваш ли нещо? Това са гоблини. 10 дебели гоблини. Имат много повече месо от 3 клющави деца. Чудовището се поколеба. В справочника пишеше, че тролите не са особено умни. Джерард се надяваше, че това е самата истина. Ако се върнеш във водата, ще доведем дебелите гоблини право при тебе. Обещавам ти. Започна той да увещава трола. Жълтите очи на чудовището светнаха лакомо. Добре е. Съгласен съм, каза то. Побързай. Подкани го нетърпеливо Джерард. Те идват. Тролът се потопи в потока и изчезна. На повърхността на водата не остана нито една издайническа вълничка. Какво беше това? Попита ужасеният Саймън. След разговора с трола Джерард трепереше, но не биваше да се бави. Нямаше никакво време за губене. После ще ти кажа. Сега трябва да прекосим потока през плитчината и да накараме гоблините да тръгнат през водата след нас. Ти си се шашнал. Възпротиви се Мелари. Моля ви. Нямам време да ви обяснявам. Просто ми се доверете. Замоли се Джерард. Добре, да вървим. Отстъпи на края Мелари и затича след братята си към калния бряг на потока. В това време гоблините изскочиха измежду дърветата. Джерард, Мелари и Саймън нагазиха във водата и заобикаляйки дълбокия вир, тръгнаха към отсрещния бряг. Ако искаха да ги настигнат, гоблините наистина трябваше да прекусят потока направо. Джерард чу как наскачаха във водата и с бесен лай зашляпаха след тях. Миг след това лаят се превърна във вой. Джерард погледна назад и видя няколко гоблина, които гребяха лудешки и се опитваха да се доберат обратно на брега. Не успяха. С громадните си криви пръсти тролът ги обра от водата, стисна ги и ги повлече към своето подводно леговище. Настъпи тишина. Джерард се опита да не поглежда повече назад. Стомахът му се сви, после сякаш се качи в гърлото му. Саймън също беше пребледнял и явно му се гадеше. «Да си вървим у дома», тихо каза Мелари. Джерард кимна. «Не можем», каза Саймън. «Какво ще стане с всички тези животни тук?» Глава 7, в която Саймън надминава себе си и се здобива с необикновен домашен любимец. «Сигурно се шегуваш», каза Мелари, след като Саймън обясни какво смята да предприеме. «Те ще загинат, ако не го направим», настояваше Саймън. «Кръвта на грифина продължава да изтича». «Ама и грифина ли?» Слиса се Джерард. «Хайде, увлечението по котките го разбираше, но сега и този грифин». «Не можем да помогнем на това нещо». Възпротиви се Мелари. «Не сме ветеринарни лекари на чудовища. Трябва да опитаме». Не отстъпи Саймън. Джерард му дължеше подкрепа. В края на краищата брат му беше преживял тези кошмари заради него. Той го беше забъркал в тази каша. «Може да вземем от бараката старото брезентово покривало», предложи той. «Точно така». Веднага откликна Саймън. «Ще сложим грифина върху него и ще го завлечем до къщата. Има толкова място, ще намерим къде да го държим». Мелари вдигна очи към небето и въздъхна. «А ако не ни даде да го приближим?» Продължи Джерард. «Нали видя какво направи с ръката на гоблина?» «Хайде, Джерард, стига сме мислили!» Замоли се Саймън.
Ако бях по-силен, щях да го тегля сам. Но не съм. Добре, да действаме. Съгласи се Мелари. Само че да сме наясно, аз няма да стоя откъм главата му. Тримата тръгнаха към къщата. На небето грееше пълна луна. Тя осветяваше ясно пътя им, но въпреки това бяха много предпазливи. Когато стигнаха края на ливадата, Джерард видя, че прозорците на къщата светят. Може би майка им приготвяше вечерята? Или се обаждаше в полицията? На Джерард ужасно му се прииска да влезе, да прегърне майка си и да я успокои, че всички са добре, но не посмя. Джерард, хайде! Саймън беше отворил вратата на бараката и Мелари се опитваше да смъкне брезентовото покривало от старата карета. Хей, вижте това! Саймън взе от един раф джобно фенерче и натисна копчето. За щастие фенерчето не светна. Сигурно батериите са свършили, прошепна Джерард. А ти внимавай какво правиш. Може да ни открият по светлината. Престанете да си играете. Ядоса се Мелари. Искате да ни хванат ли? Тръгнаха обратно към гората, влачайки след себе си брезентовото покривало. Придвижваха се бавно, освен това загубиха много време, за да спорят кой е най-късият път. Джерард подскачаше при всеки шум. Дори крякането на жабите му се струваше загадъчно и зловещо. Какво още се крие там, в тъмнината на нощта? Може би нещо много по-лошо от гоблините и тролите? Най-после стигнаха отново до лагера на гоблините. Когато доближиха, Джерард се изненада, край огъня седеше Хокскуил. Да огризваше някакви кости, и когато доближиха, се оригна доволно. Виждам, че си сит и щастлив, а? Каза Джерард. Така ли се говори на някой, дето е спасил скапаните ви кожи? Джерард кипна и се накани да се нахвърли върху Хокскуил, заради него гоблините за малко щяха да ги убият, но Мелари сграбчи ръката му и го дръпна. Помогни на Саймън за животните, аз ще следя този гоблин, каза тя. Аз не съм гоблин, сопна се обидено Хокскуил. Аз съм хоб-гоблин. Саймън и Джерард се покатериха по дърветата и освободиха животните от клетките. Те веднага се втурнаха да бягат из склоните или наскачаха на земята. Страхуваха се от момчетата толкова, колкото и от гоблините. Едно малко котенце се сви в дъното на кафе за и жално за мяука. Беше толкова ужасено, че не искаше да мръдне от мястото си. Джерард го взе и го мушна в раницата, за да не го остави в лапите на гоблините. От Типс нямаше и следа. Саймън настоя да задържат котето, но не вместо Грифина, а заедно с него. На Джерард му се стори, че когато видя малкото пухкаво коте, Хокскуил се размекна. Но кой знае, погледът му светна особено. Щом клетките се изпразниха, трите деца и хоб-гоблинът тръгнаха към Грифина. Той ги гледаше злобно и щом приближиха, показа острите си нокти. Мелари пусна своя край на брезентовото платнище. Ранените животни понякога са агресивни. Каза тя. Понякога обаче не са, прекъсна я Саймън и продължи да върви към Грифина, разтворил ръце като за прегръдка. Понякога просто те оставят да се грижиш за тях. Така стана с един болен плъх, който намерих на улицата. Ухапа ме чак когато оздравя. Трябва да си съвсем чалнат, за да се тикаш в лапите на ранен Грифин, изкиска се Хокскуил, извади от джоба си една кост, счупи я и започна да смуче костния мозък. Не искате ли, докато се занимавате с Грифина, аз да подържа котето? А ти не искаш ли да последваш приятелчетата си на дъното на потока? Озъби му се Мелари. Джерард се усмихна. Беше хубаво Мелари да е на твоя страна. Той се сети нещо и се обърна към Хокскуил. След като си толкова щедър, няма ли да дадеш малко плюнка на сестра ми? Какво? Кипна Мелари. Много си мил, Джерард, но нямам нужда от такава щедрост. Чакай, чакай, Мелари. Тази плюнка ти дава достъп до зрението. Защо не? Щом водата, в която са се къпали фей става за зрението, защо да не става и плюнката? Искам да ти кажа, че и двете са ми еднакво гнусни. Моля да не се изразявате така за моята плюнка. Хокскуил очевидно се опитваше да изглежда обиден, но не беше особено убедителен, защото в същото време ближеше някаква кост. Хайде, Мел, стегни се. Не можеш постоянно да развързваш и да връзваш този камък на главата си. Гнус ме е. Не мога. Отвърна тя. А пък и вие дори не знаете колко трае действието на тази плюнка. Джерард не се беше сетил да помисли за това. Обърна се към Хокскуил. Ще трае, докато някой не извади очите ви, отвърна невъзмутимо хоб-гоблинът.
Това е страхотно! Възкликна Джерард. Чули, Мелари? Мелари въздъхна. Е, добре. Май нямам избор. Тя коленичи и свали монокъла. Хокскуил плюв очите и с огромно удоволствие. Мелари потръпна. Джерард се огледа и забеляза, че Саймън вече е при Грифина. Беше клекнал до него и му шепнеше нещо. Здравей, Грифин. Говореше тихо Саймън. Няма да те нараня. Само ще ти помогнем да оздравеш. Хайде, не бъди лош. Грифинът изпи сока като чайник с вряща вода. Саймън леко погали перата му. Разпънеше брезента, прошепна Саймън. По-бързо. Грифинът се надигна леко и отвори човка, но милувките на Саймън като че ли го успокоиха и той отново отпусна глава. Децата развиха брезента. Сега Саймън коленичи до главата на Грифина и зашепна тихо и успокоително. Грифинът слушаше и от време на време перата му настръхваха, сякаш шепотът на Саймън го гаделичкаше. Мелари се примъкна от към едната му страна и леко хвана предните му лапи. Джерард хвана гърба му. Едно, две, три. Прошепнаха тримата и изтърколиха Грифина на брезента. Той изкряска от болка и размаха крака, но вече беше на платнището. Вдигнаха го криволяво и го понесоха към бараката за каретите. Грифинът беше по-лек, отколкото Джерард очакваше. Саймън предположи, че костите му са кухи като на птиците. Доскоро, тиквеници! Извика Хокскуил след тях. Ще се видим, отвърна Джерард. Почти му се щеше хобгоблинът да дойде с тях. Мелари пък изсумтя от отвращение. Грифинът не се радваше на пътуването. Не можеха да носят платнището достатъчно високо и то често се удряше в буците пръст и се закачваше по хръсталаците. Грифинът писукаше, кряскаше и размахваше здравото си крило. Налагаше се да спират, докато Саймън го успокои. После отново го помъкваха. Бяха на края на силите си и това влачене започна да им се струва безкрайно. Най-после стигнаха до бараката за каретите. Отвориха двойните врати отзад и вмъкнаха Грифина в едно от отделенията за коне. Той се отпусна изтощено върху купчина стара слама, а Саймън коленичи и започна да почиства раните му на светлината на луната. Джерард взе една кофа, напълни я с вода от маркуча и даде на Грифина да пие. Той го погледна признателно и започна да лочи на големи глътки. Даже Мелари се разнежи. Тя намери едно проядено от молци одеяло и го метна върху раненото животно. Превързано и отпуснато, то изглеждаше почти опитомено. Умираше за сън. Макар че според Джерард беше истинска лудост да доведат Грифина тук, той си призна, че започва да изпитва привързаност към него. Във всеки случай, по-голяма, отколкото към Хокскуил. Звезда, звезда, звезда. Беше много късно през нощта, когато Джерард, Саймън и Мелари се прокраднаха в къщата. Мелари още бе мокра от падането в потока, дрехите на Саймън висяха раздрани на парцали. По панталоните на Джерард имаше петна от трева, а от преследването през гората рукавите на ризата му се бяха скъсали. Книгата и монокълът обаче все още бяха у тях. Саймън носеше котенцето и всички до един бяха живи. От гледна точка на Джерард това беше огромен успех. Когато влязоха, майка им говореше по телефона. Сълзите се бяха размазали по лицето й. Те се върнаха. Заекна тя и затвори телефона. Погледна ги за миг и се развика. Къде бяхте? Часът е един. Как може да си толкова безотговорна? Тя насочи обвинително пръст към Мелари. Мелари погледна Джерард. Саймън също вдигна глава към него и притисна котето до гърдите си. Джерард внезапно осъзна, че и двамата чакат той да измисли някакво извинение. Започна Джерард. Саймън му хвърли окуражаваща усмивка. Ами. На дървото имаше едно коте. Това коте. Джерард показа котенцето в ръцете на Саймън. И тогава. Саймън се покатери на дървото, но котето се изплаши и се изкачи по-високо. Саймън се заклещи. Аз изтичах в къщи и извиках Мелари. Аз пък се опитах да се покатеря до Саймън, включи се Мелари в лъжата. Точно така, продължи Джерард. Мелари се покатери след Саймън. После котето скочи на друго дърво, Саймън го последва, но клонът се счупи и Саймън падна в потока. Така ли? А защо дрехите му не са мокри? Озадачи се майка му. Джерард иска да каже, че аз паднах в потока, намеси се Мелари. И че не аз паднах, а моята обувка падна и се намокри, допълни и Саймън. Аха! Кимна Джерард. После Саймън хвана котето, но трябваше да слезе от дървото, без котето да го изподраска.
Затова се забавих, обясни Саймън. Отнеми известно време. Майка им задиша тежко, изгледа Джерард по много, много особен начин, но запази самообладание и не се разкрещя. И тримата сте наказани до края на месеца, тихо каза тя. Никакво излизане навън и никакви пазарлъци повече. Ясно ли е? Джерард отвори уста, за да възрази, но не можа да измисли какво да каже. Когато тръгнаха по стълбите към спалните си, той прошепна. Май наговорих големи небивалици. Всъщност нямаше друг избор, обади се Мелари. Не можем да й разкажем какво се случи в действителност. А откъде всъщност се появиха тези гоблини? Попита Джерард. Така и не разбрахме какво искат. Искат книгата, каза Саймън. Мислеха, че книгата е в мене. Но как са разбрали, че сме я намерили? Може би Малчо им е казал. Предположи Мелари. Джерард поклати глава. Не, не е той. Той не искаше да се замесваме в никакви истории с тази книга. Добре, тогава кой? Може би някой е наблюдавал къщата и е чакал да намерим книгата, за да ни я вземе. Някой или нещо, обади се изплашено Саймън. Но защо? Запита Джерард по-високо, отколкото би му се искало. Какво толкова важно има в тази книга? Искам да кажа. Могат ли гоблините изобщо да четат? Саймън свира мене. Не знам. Те не казаха защо искат книгата. Просто я искаха. Малчо беше прав. Каза Джерард и отвори вратата на стаята, в която спяха двамата с Саймън. Леглото на Саймън беше оправено прилежно, чершафите бяха опънати, а възглавницата бухнала. Но леглото на Джерард беше в ужасно състояние. Изтърбушеният дюшек се търкаляше на пода, а наоколо беше осеяно с перушина и раздърпани конци. Чершафите бяха раздрани на ивици. Малчо! Възкликна Джерард. Това е работа на Малчо. Казах ти. Обади се Мелари. Казах ти, че не трябва да му вземаш виждащия камък. За Тони Дитерлизи. Роден е през 1969 година. От малък е покорен от света на фантастиката. Странното, причудливото, свръхестественото разпалва въображението му. Израства в Южна Флорида сред палми и целогодишен слънчев пек. С удоволствие лудова, колекционира насекоми, плува под вода и нощува на къмпинг под открито небе, но в същото време много обича да чете и да рисува. Учи в художествено училище, после завършва институт по изящни изкуства. 7 години илюстрира фентъзи, а след това – книги за деца. През 2000-та година осъществява детската си мечта – сам да напише и да илюстрира книга. През 2003-та година получава отличието на Нью Йорк Таймс за бестселър на автор-илюстратор. Живее в Амхърст заедно с своята съпруга Анжела и с любимото си куче – мопсът Гоблин. И за Холи Блек. Холи Блек е родена през 1971 година. Детството си прекарва в стара викторианска къща в Нью-Джерси. Расте щастливо, обградена с обич. С по-малката и сестра Хейли обикалят мрачните таинствени кътчета на къщата, играят на вълшебници и вещици, бъркат билкови отвари и отглеждат няколко плъха за домашни любимци. В този период си създава нездравословния навик да чете до 2-3 часа през нощта. Майка е художничка и подхранва въображението и с порядъчен брой книги за призраци и духове, които определят по-късните интереси и занимания. Нищо чудно, че първата е книга, Тидбе, една съвременна вълшебна приказка е оригинален поглед към света на фантастичните същества. Романът е публикуван през есента на 2002 година. Получава блестящи отзиви, а Асоциацията на библиотеките в САЩ го обявява за най-добра детско-юношеска книга на годината. Днес Холи Блек живее в Уест Лонгбранч заедно с съпруга си Тео и забележителна менажерия. Тя е страстна колекционерка на редки фолклорни издания, на кукли на призраци и чудовища и на зашеметяваща колекция от шапки. Тони и Холи денонощно са засипани от неприятности, тъй като сърдити гоблини и елфи им пречат да разказват за тях. Те обаче се отбраняват смело и продължат да описват удивителната история на Мелари, Саймън и Джерард Грейс.